ще видя, ще ви покажа моята колекция от лакове и да, нека да започна. И да, първите два, които ще ви покажа е този. На Габрини 3D Flat Brush Най-по-оф, не знам какво пише ето. Габрини, аз съм много доволна от този лак, защото голяма работа му свърши и не свърши толкова бързо. Той има чак от лято. Знаете, че се говори така, но е бринал гърлото. Другият е този на Снежен човек, който ми е от китайския. Само ето. Не знам за колко пари се отбава ми дари. Ето. Започвам тук, защото са много лакове. Другият е този от Jumbo. Червени. На Елун. Ето бе. Явно сте го виждали в Jumbo. Да. Другият е този черен. Той черен. Лабуркат. Няма име. Има, обаче не се вижда нищо. Вижте. Другият е този. На фармаси. 12 мм. Червен с буркат. Другият е този бял с буркат, пак е на фармази, също е 12 мм. Имам много. Ето, аз преди съединих този цвят червено с бяло и стана много хубаво. Така, другият е този. Той е 16 мм. Ето го. Другият е червен, имам повечето, те са червени. Другият е този на Фламар. Няма как да го прочета. Няма дори 10 мм, по-малко е. Ето. Другият е същия, само дете е по-нов. Този съм го изхабила, а този е нов. Пак е, да, на Фармар. Тук виждате и цена. Ето го. Другият пак на Фармар. Мисля, че е розов. Ето. Другия този на Перфект. Не знам дали сте чували тази марка. Ето го. Сив с буркат, не знам как да го нареча. Другия е този безцветен лак, който е за ногти. Разбира се, че ще е за ногти. Фармар, 11 мм. Ето го. Другия е този лилавия на Golden Rose. Ето го. Другия. Ето този, който съм много доволна от него. Не знам дали го имате и вие, ако го имате и ако сте много доволни от него, пишете ми и аз да мога да продължа да се взимам. Пишете ми долу в коментарите. Ето го. Другият ето този. Ето този лак имам предвид. Той е на Golden Rose, както казах. 10,8 мм. Ето го. Този. Другият е Фармар, 11 мм, ето този, е такова оранжево нещо, не знам как да го нареча. После може би ще направя колекция от парфюми. Ето го. Другия е този, който е напукващ гел лак, гел. Той е Есенси, да, на Есенс. На Есенс, гел лак, който напуква ногтите, той лъкът се напуква. Той е такъв бял, ето го. Аз този, въпреки вече, че съм го изхабила, вече и без цвета розов лак. Ето, вижте, дори тук имаме много. Ето, аз съм го изхабила. Другия, аз съм много без цвета, другия е лилав.
така ви се вижда на камерата. Но ако виждате на живо, е лилав. Не е безцветен. Безцветен е, обаче е лилав. Така ви се вижда на камерата. Много е по-различно. Другия пак е лилав на Фармар. 11 мм. Ако че съм го изхъбила. Пак е лилав, така ви се вижда. Ето, май се вижда. Да. Другия ето този. А, вижте. Другия е с... Това е, този е розов, този е син. Обаче те са по-различна марка. И капачките ни са едни и същи, само тези са едни и същи. Имам син и розов. Ето. Розове на габрини, пак, както казах, ето с този синя. Ето. Вижте ги. Другия е ето този, пак на Фармар, е безцветен. Това не си прави. Друго е, това е моето, което може да си рисувам неща. Аз бях си го... Боиш, че съм го загубила, но не е така и най-накрая си го намерих. То е, вижте с каква четка е. Почти не съм го ползвала, почти е чисто. Може да си рисувам като Мики Маус и други герои. Ето. На Голден Рош, с тънка четка е. Друга е този мъничък, който е от едното левче, мини лакче. Ето го, черен е. Имам един такъв. Това мисля, че е на... Чакайте, ще видя тук. Да, ето го. На... Не знам как да му прочета марката. Но съм сигурна, че е тук тази марка. Този. Друго е ето този, който ви изглежда, че е черен, но не е така. Ако го видите на живо, той е много, много, много тъмно лилав. 7 мм е, ето. Ако искате, вижте. Вижда ви се черен. Така, другия е ето този синия. И да, това бяха всичките лакове. И да, това беше видеото от мен. Много ми харесва. Дайте тъмзът нагоре, абонирайте се за мен. Бъдете в коментарите. Довиждане, приятели!